Добър вечер, уважаеми зрители! Продължават специалните издания на шоуто на Слави, в които преди да излъчим концерта Има такъв народ, ви срещам с интересни българи, които смятам, че трябва всички да ги познават и да знаят за тях. Тази вечер ми предстои една много лична среща. Съвсем сериозно го казвам това нещо. Аз ще се видя за пръв път с един човек, а ще ви срещна и вас с него. Този човек за мен е много специален. Той е помогнал без да знае, и сега ще го информирам за това, че е помогнал да стана такъв какъвто съм. Не знам добър ли съм, лош ли съм, но при всички положения ме е провокирал да използвам хумора и да използвам това, което представлява българина, за да се чувствам добре, да забавлявам другите, да мисля по такъв начин. Този човек е писател. И е много важен за мен. Той пише изключително интересни, различни и провокативни книги. За мен е огромна чест да ви представя писателя Здравко Попов. Здравейте, господин Попов. Дали мога ли на ти? Иначе се объркам, само на ти мога. Сега да ти кажа честно, че аз наистина съм запознат с твоето творчество от ученик. И прочетох за пръв път ето тази книга, да я покажа на зрителите. Тя се казва Кон на втория етаж. И в тази книга разбрах, че хумора и че това, което представлява българското чувство за хумор, може да се използва по много специален и интересен начин. И тази книга ме провокира много да разсъждавам по този въпрос. Аз се знам почти наизуст. Не знам дали го знаеш това. Не. Не знаеш. Знаме почти наизуст. Кога е написа тази книга? Написана е преди 15-тина години. Сега обаче я преиздадаха. Тя е написана много по-отдавна. Ти кажеш преди 15 години. Преди много години, когато съм бил ученик, това е било много отдавна. Може би преди 15 е преиздадена. Не, сега е преиздадена. А, сега е преиздадена. Може да е преди 25 години. Не да знам. Да, бе, така е. Нека е толкова се да ти кажа. А не и повече. Мога да ти цитирам някои неща от нея. Как си ти, между другото? Как си в момента? Пишеш ли? Продължаваш ли да пишеш? Да. Наложавам. Повече цена други книги се оказва, писани от мои съотечественици. Защо? Намирам повече проницателност и по-силна сатира. Например, много високо цена книгата на Станислав Страдиев, която се казва Българския модел. Тази книга ми направи впечатление. Един такъв момент, автора казва, че някои народи са случили, щастливи народи са случили на поробител. Българският народ казва, не може да случи. Шведите седяха под датско и го пъшкаха. Разни италиански държавици, когато бяха накъсани, пъшкаха под френско и го. Американците под английско иго. Ние казва, не можахме да сполучим. Авторът наистина пропуска да каже, че още по-малко сме сполучили на освободител, отколкото на поробител. Но... Значи нито поробител, нито освободител сме случили. За мен, да. А защо не твоите книги не казваш нещо за тях, а за Станислав Стратиев говориш? Моите книги, ако тръгна аз да си ги журирам сам, те веднага взимат златен, сребърен и бронзов медал. Не може. Иначе тази книга, която се казва Случаят Ахил, мисля, че тя ми е по-хубава. Защо? Ами темите са по-игриви такива. Какво значи по-игриви теми, господин Попов? По-шантави, да. Зависи от настроението и от хрумването. При мен се крепи всичко, кажи речи, на хрумването. Ако трябва да напиша нещо умно, то върви лесно. Поне няма да е умно, колкото Кафка и Хайдегер, но все пак като Мамалев и този
Филип Трифонов мога да ги докарам като умно. Ама по-скъпоценно е хрумването, което е против логиката. Изводи, какви си направил? Извинявам, че те задавам живота. Такъв. Бе, те, сега живота, някакси... Винаги съм искал да те питам, аз наистина за пръв път те срещам, винаги съм искал да те питам, откъде на къде реши първо да се занимаваш с това да пишеш смешни неща, а после как така в една система, която беше тази социалистическата, това не те е смазало, не те е накарало да си като всички останали, си решил да пишеш такива книги по този начин. Когато написах първата книга «Акорди извън клавиатурата», например, трябва си да чакам 7 години. Тя седи в издателство 7 години. Друг автор даде веднага такива автори. Обикновено някои от тях ходят на лов с Тодор Живков, други... Кога става въпрос за степен на популярност, тя се предпоставя и предопределя в едни кабинети на ЦК. Например, да покажат по телевизията. Не знаехме кои непрекъснато бяха показвани. Например, при Димитър Топа му е агентурното име, при Кавиоркан искам да кажа. Ние гледахме непрекъснато една компания, Любомир Левчев, Стефан Цанев, Недялко Йорданов и после път по схемата тръгна Ченгето, интервюира Ченге. По тази схема непрекъснато тръгна. Ние не... Хора, които наистина заслужаваха да бъдат видяни по екрана, като Христо Фотев, като Борис Христов и най-вече като Константин Павлов, не можеш да ги видиш по екрана. Филма на Константин Павлов спечели Сребърна палма в Испания, но Коста не беше допуснат. Режисер Иван Андонов говори, и това много държа да го кажа, едно изречение на Иван Андонов. Той е режисьор на филма. И Иван Андонов най-после журналиста го пита: кажете нещо за сътрудничеството си с Константин Павлов. И Иван Андонов казва: какво сътрудничество? Константин Павлов е една планета, около която всички ние кръжим. И наистина е така. Даже винаги е смешно, когато българин почне да се безпокои, защо няма нобелист такъв. Защото това няма нито една предпоставка да го има този човек. Този човек трябва да представи планетарния човек, не тук, а с нея да го разхубавява. После да не се страхува от това е действителност, тук да я напише каквато е. Това обаче е забранено, после па излезе, че нямаме изобщо такова. И на фона на това нещо веднага трябва да се каже, че ако има все пак човек, който не се страхувам да го кажа, заслужава Нобелова награда, това е нашия най-голям поет Константин Павлов. Защо? Защото виждането му е съвършено различно от това на всичките останали. После това имаше и сега има много следовници, които подражатели. Обаче не се постига никога същото това въздействие. Кога Коста си остана Коста. Кога стана 10 ноември, започнаха да му издават една поради друга всичките книги. И когато издателствата почнаха да се карат за кой да го издаде това нещо, бяха събрани напоследък тази година тези работи от тетрадките му и четеш, пак друг не може да го напише това нещо. Мислиш, че той е унеправдан от предишната власт и затова сега искаш да кажеш това за него?
Предишната брат, власт, той беше фактически забранен даже, но с много мъка нямаше на къде повече. Го приеха в писателския съюз и му издадаха една книжка от 50 страници с стихове. И тази книга мина много трудно в издателство Български писател, където са, буквално има вестник 24 часа, публикува как е преминало заседанието да се прегледа тази книга. И всичките хора се нафърляха върху него. Един единствен човек много смело защити Константин Павлов. И това човек какъв е? Комунист. Обаче толкова от това по-чист човек, не знам, това беше Валери Петров. Само той. Блага Димитрова присъства там, обаче те се държи толкова византийски, че не може по никакъв. И според тебе, коя е причината да атакуват или така да се държат към Константин Павлов? Той е априори неудобен човек. Не пише както те искат. Те искат да пишеш като Венко Марковски, там като Стефан Пондев, да пишеш като Водини партия, такива, да Коста. Не може да пише по този начин. Той пише алегорично за стихотворение, например, Алхимици, Кароцарът и коня. Кароцарът е един пияни дрипов кароцар от злоба, от съжаление към себе си. Би този кон. И аз го виждам като кароцарът е у нея, дето бият, а коня е потърпеш. Обаче конят също е дегизиран алхимик, казва Коста. И това звучи като авангардизъм, като абсурд, но от това по-красиво нещо не може да се направи. Добре, ти искаш сега и говориш повече за Константин Павлов, отколкото за себе си. А, какво да кажа? Откъде я знам какво да кажеш? Аз те кана, защото изпитвам огромно уважение към тебе, към това, което правиш, към това, което си направил. Обаче ти сядаш и казваш, не да говоря за себе си, хората ще говорят за мен, аз ще говоря за Константин Павлов. Не, аз... Добре, за себе си кажи нещо, бе, човек. Аз се обляках. Какво характерна черта моя някаква? Моля? Някаква моя характерна черта. Така. Характерната ти черта е, че си изключителен в това, което прави. Това е много... Мен, за пореден път казвам, това знаеш ли как ме е провокирало чувството ти за хумор, свободата в това, което правиш. Книгите създават един съвсем различен свят. Сега тук говоря някакви тривиализми, но ти си много, много интересен, много различен. Много специален. За мен така ми подейства, когато прочетох за първ път твоята книга. Аз сега наистина да не цитирам тук някакви неща, но това е в основата на моята работа по-късно с сценаристи, с критерия. Аз съм си определил критерия благодарение на това, което ти правиш в книгите си. За много хора, може би, сега им казвам, да бе, вижте какво, има една изключителна книга, Кон на втория етаж, и въобще има книги, или случаята Хил. Това са книги, които са един човек свободен, който е свободен и е бил свободен в съзнанието си тогава, когато всички са затворени. Или огромната част. И много малко хора са свободни. Сега е лесно. В интернет можеш да напишеш всичко. И аз си представете една ситуация, в която ако напишеш нещо такова, ще арестуват. Така че, за мен, според мен, ти си много специален човек. Понеже ти не искаш да говориш за себе си, аз говоря за теб. Сега така е, Слави. Говоря за себе си, какво? Аз съм... Живееш ли в Пловдив още? Живея в Пловдив. Искам да кажа, че съм притеснител и не мога да говоря пред камери. Това искам. Няма значение. Камерите са, защото сутринта, така... Да. Преди да тръгна, аз се оплаках. Там века аз не мога да кажа нито едно изречение, защото се смущавам. И някакъв шийка вика, ела тук, вика 100 грама коняк. Аз не мога да понасям твърд алкохол. И жената, бавно, търпеливо, грижовно, все пак успя... Да те накара да изпиеш 100 грама коняк? Не. Да те успокои, като ти говори? Тя успя да ми прелее 150 грама коняк, така... Вербално?
Остав, остава. Ти си велик човек. А пишеш ли нещо в момента? Пиша, да. Какво? Една книга трябва да напиша за хумора на Древна Гърция. Защо? Де дебела. Защото милиони хора са авторите, които са писали за Древна Гърция. Да. Всяка държава, като махнем Северна Корея, се учат, студентите учат това от древните гърци, които пак ли се объркаха? Обаче... Значи, древните гърци са в основата на европейската цивилизация, да, така е? Да, те са създатели на тази цивилизация. Все пак има едно поле, мъничко поле, което не е изследвано. Кое? Това е хумора на гърците. Аз нищо не знам за него, между другото. Еми, затова съм седнал заради теб да напиша нещо. Чай сега да кажа. Защото само така казвам, че съм чел много тая книга специално. Ще ти цитирам само, беше направил, и той има в тая книга, казва Здравко Попов пред тебе да кажа, понеже ти се притесняваш и тия взаимоотношения с комшийката и то коняки и още нещата и Северна Корея, да ти кажа само, че седа и чета следното. Здравко Попов, по смисъл казвам, каза, много е дразнещо това като отношение към нас българите, на вратата да пише затворете вратата. Това много ме... Това значи презумптивно приемаме, че ние българите не затваряме вратата и затова трябва да прочетем някакъв надпис и да затворим вратата, след като прочетем въпросния надпис. Но казваше, е много по-неопитно, ако на различните учреждения или на различните места, да не е то стандартен надпис, да изглежда по друг начин. Да речем, казва Здравко Попов, моя гост, жепе прелес, огледай се, услушай се и тогава затвори вратата. Детска градина, Кумчо, Вълчо, иди си, ние винаги затваряме вратичката след себе си. Зала на борците, не поставяй вратата в партер, затвори я с показалец. Филмов декор, това тук е врата, затвори го. Лудница, падайки в нозете на негово императорско величество Наполеон, искрено го молим да затвори вратата. Зала на есперантисти, Дружество на есперантистите, доктор Заменхоф винаги затваряше вратичката след себе си. Дружество на българските поети, Иван Вазов никога не би написал подигото на отворена врата. Дружество на, на поетите, българските поети, когато дойдеш ти отвън, ти поетеса непозната, с ръка си нежна, като в сън, ах, ще затвориш ли вратата. Мога да цитирам и други такива неща от тебе. Наречем, от тебе съм запомнил това за принца и... Нали, те цитирам относително правилно. Да. Аз не мога толкова правилно, колкото... Дето, Снежанка се оженила за принца и принца казва, адски досадни ми бяха джуджетата, защото непрекъсто ме дразника. И казва, много лесно ги ликвидирах, като ги номерирах. Джудже номер 1, джудже номер 2, джудже номер 3. И каза, заваляха доносите. Там пише номер 10, Слави, от среща. Ти си велик човек. Тук искам да... Не обичам да говоря зад гърба на човек. Сега гледам Иван Куликов тук. Той е... И ти си ангажиран в случката, накратко да кажа нещо, защото ме интересува да питам. Да. Преди 10 години идва господин Куликов Бодев, вика, изпраща на бате Слави, вика. Той ми вика, бате на мене. А знам, че е 30-40 години по-голям. Да, бе, нека е 40 години по-голям от мен. Викам, къде бате Слава, не сме... Бате Слава, вика, ме изпраща, ако имаш възможност да... Младеш на заем $4000 да купи една моторетка от някаква американец там. И аз имах в случай джобни пари, вада $4000, давам му. Е, той вика, до един месец, вика, идвам и ти оправим работа. Върнали? Минаха 7 години, не. Той дойде на 7-та година вдъхновен, носи една книга издал. Вика, най-после момент да ти се реваншира, вика. Тази книга е от мен за теб. Значи, и викам, надпиши ме. Почва да пише.
На моя учител в литературата, Здравко Попов, сега се е ли какво си. Обаче последен човек бе към това да се напише нещо друго. Почвам да чета аз какво пише, точно както съм му диктувал същото. Не е мръднал тук. Аз бих искал 4000, аз съм ги преживял да е долари, ама да, случайно да те ги върна, да е връщал 4000. Не, въобще не знам за това нещо. Е, аз кога съм това. Прецакаха те. Пак ще покаря. Уважаеми зрители, това е велик човек, казвам го за пореден път. Аз го уважавам дълбоко. Представих ви Здравко Попов.